Здравейте, приятели и фенове на каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа няколко способа или начина как да проверите дали имате проблем с вашият микрофон на телефоните iPhone. Какво имам предвид? Ако случайно имате проблем, когато разговаряте по телефона и от срещната страна не ви чува добре, то тогава трябва да проверим няколко настройки в нашия телефон, които наистина биха могли да променят работата на него. Така че започваме, приятели. Първото нещо, което трябва да направим е влезте в вашият iPhone и намерете диктофон. Включете го. С негова помощ ще разберем дали наистина нашият микрофон работи и е в изправност. Какво трябва да направим? Включваме бутона и казвате няколко думи, например 1, 2, 3 и така нататък, след което спираме и пускаме записа. И както виждате, чува се звук, това значи, че микрофонът ви работи. И вие чувате как работи вашият микрофон, дали работи слабо, силно и така нататък. Ако всичко се чува, значи микрофонът ви е добре. Тогава ще излезнем от това приложение и ще влезнем в настройки. Следващото нещо, което трябва да проверим е, влизаме в настройки сега. Влизаме в улеснен достъп. Тук слизаме надолу и аудио и визуални. Влизаме вътре и контролираме тази отметка. Стандартно това е отметка, която заглушава шума при телефонен разговор. Но някой път дава проблем в вашият микрофон. Затова изключете я и направете един разговор и вижте как ще ви чува от срещната страна. Ако и това не помогне, следващия вариант е да върнем първоначално фабрични настройки на всички приложения въобще на вашия телефон. Как се връща? Влизаме пак в настройки, тук в основни. Сега слизаме надолу и прехвърли и нулирай. Тук даваме нулиране. Нулирай всички настройки. Сега вкарвате паролата си от заключен екран. Ето тук ви пише какво ще бъде изтрито. Това ще нулира всички настройки, ще ги върне в първоначално. Данните и медията няма да бъдат изтрити. Натискате нулиране на всички настройки и телефонът ви ще възстанови всички настройки по подразбиране. Така има вероятност проблемът с вашия микрофон да бъде решен. Това беше всичко от мен, скъпи приятели. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ударете по един лайк, за да подкрепите каналът ми. Последвайте го, ако видеото ви е било полезно. И не забравяйте да натиснете камбанката, за да сте винаги уведомявани, когато пускам ново видео в канала си. Чао! И до нови срещи!